Здравейте, скъпи приятели, с една много интересна тема, която повдига Свилен Петров, който се интересува от това, в крайна сметка, кое е по-важно за успеха в Формула 1, менеджмента на екипа или нивото на всеки един от неговите членове, включително на пилотите. Темата е свързана с провала на Макларен в последните години и с добрите резултати, които демонстрират далеч по-скромни отбори като численост и като хора, които разполага като Хас, като Форс Индия. В същото време виждаме подобрение при резултатите на Ферари, именно заради по-доброто управление, заради по-добрия менеджмент на екипа. В крайна сметка, какво можем да заключим по тази тема? Дали таланта или начинът, по който се управлява таланта, е по-важното звено във Формула 1? Значи, по тази тема така се връщам към моето интервю с Луис Хамилтън в Баку тази година, защото аз го попитах да прецени до някъде, да ме ориентира в каква степен взаимовръзките вътре в отбора, неговата комуникация, начинът, по който се управлява отбора, допринасят за успеха. Той ми каза, много е трудно да дам цифра, но това са изключително важни елементи, защото и най-талантливия пилот с най-талантливия инженер не би могъл да постигне успех дори с най-добрия автомобил, ако няма добра комуникация, ако няма добро управление в отбора. До каква степен обаче именно менеджмент, именно управлението на отбора е в основата на успеха, е много трудно да се прецени. За мен трябва да има пълна хармония между отделните най-важни звена в всеки един отбор. От една страна технически екип, който да работи в една и съща посока. От друга страна, пилотите да използват в максимална степен тази техника, с която разполагат. И на трето место отбора да бъде управляван максимално умно, така че да бъдат спечелвани максималния брой възможни точки, а не примерно пилотите да си взимат точки един на друг, или да има някакви конфликти, които да унищожават цялата работа на всички други звена. Така че важно е това звено от успеха в Формула 1. Дали то е най-важното, дали е по-важно от таланта, много е трудно да се каже, но едното без другото не може. Просто няма как да кажем, че единствено управлението е важно, но със сигурност без добро управление нито един отбор в формулата няма как да просперира. Събитията на Монца, примерно, ни върнаха отново към това, че една най-малка част от запалянковците по света упрекнаха Ферари, че губят точки и заради недостатъчно доброто управление на пилотите си или тяхната подготовка за конкретното състезание. Така че, действително е важна тази тема, но, честно казано, и аз самия не мога да кажа по същия начин някаква конкретна цифра, нали, да кажа от това зависи 40% от успеха или нещо подобно. Така че, интересна е темата. Мисля си, че Свилен Петров може да си я развие като някаква много дълга и интересна история. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.